Здравейте, YouTube, аз съм Хепатин. Днес ще ви покажа в смисъл ще ви покажа ето този ефект. Ето този, ако видях как се... сега ще разбере. Така. Значи, слагаме... Първо слагаме някакво видео. Например, ще сложим... Опа. Например, сложим от кои спотове, например, ето този. Този едно. Много е дълъг нещо. И например този две. Добре, значи сега две трябва да си направите на main troll. Трябва да махте от метката main ти, нещо стане на цака. Така, това е много лесен ефект. Например, ще го дам до ето тук е те, например, и тези две части ги махам просто. И вижте тук, без да бутате нищо, значи искате тук, искате на main troll и например правите от начало, почвате така, примерно. И тук, където пише позитив, го давате на негатив. Опа. Ето вижте как се преобразувам. Давате го напред. Така. Още напред. Например, ето така се ги пресичате. Може да направите по всякакви начини. И трябва да дадат негатив. Сега вижте как се получи. Ето вижте как се сменя колата. От начало трябва да почнете без маска, за да стане някакво реално. Сега ще как смисъл трябва да стане. Ето така трябва да стане. Нещо такова. Окей, и това беше от мен. Да нове харесва клипа. Това беше Sony Vegas туториал номер 2. И чао, чао.